Здрасти, днес ще ви покажа как да си слагаме музика на Camtasia Studio 7. Просто ме гледайте какво ще правя. Отваряме си Camtasia Studio 7. Изчакваме. Така, Close, Import Media. Избираме си някакво клипче, примерно това. Слагаме го. Избираме сега на каква резолюция. Окей. Сега си избираме някаква музика. Така. Примерно тая. На 100 кила. И я местим ето тук. И чуйте сега, да видите, че е станало. Ето, благодаря за гледането, надявам се да съм ви помогнал. Аз съм Димитър Иванов.